най-важните новини в момента е за тези нападения на Украйна, които няма никакви шансови да направи някаква контратака и да постигне своето. Аз мисля, Донеде, аз си мисля, че единственият начин, здрасти гладиатор, единственият начин е просто да се спре всякаква работа в България, всякаква работа, по която е точка на света да бъдат и маса тълпа от хора да излезе на улицата и да спре тази война, която е просто с всеки един час. Всеки един час тя може да започне. Минути може да започне, може по време на, докато сме в ТикТока, да обявят, че войната е започнала и тогава Доналд Тръмп няма да може да седне на кръслото в Белия дом. Целият свят очаква с нетърпение да стъпи в длъжност, защото единственият човек, който сега ще разформирова и ЦРУ, и ФБР, и Пентагона, и всичко останало, това е неговата цел, да сложи край на тези мръсни войни и да започне усилено да се развива с вниманието му. Аз мисля, че бъде насочено към Китай и към Китай и към Русия на Доналд Тръмп и ще наложи много големи санкции на мита на тези. Европа ще остане на заден план пред него. Може би всички се страхуват от последствията, които ще останат, нали, когато Доналд Тръмп влезе на власт и в последните мигови на своето управление искат да фърлят човечеството в война. Благодаря. Сега аз искам естествено да засегнем и една немаловажна тема, свързана точно с това, за което говорим. И това е темата въвеждането на един съюзник като Северна Корея. По-скоро всичко това, което в момента се случва, е в отговор на немалобройната сила, която Северна Корея изпраща изначално. Вече над 100 000 войници са в Курска област и са готови да бранят, докато руските части почиват и след това се справят с тила. Въпросът е дали това не е отговор на Вашингтон, че подобни взаимоотношения няма да бъдат под никаква форма погалени по главичката или просто смъмрени с дигнат пръст, защото освен всичко, последното, което се разбират Ким Чен Ун и Путин е, освен тези 100 000 души, 900 000 седат в момента в резерва и чакат във всеки един момент да тръгнат. Значи над 1 милион души стоварят ли се в тази област, дори НАТО са безсилни. Защото когато говорим за 1 милион военнослужащи като помощна сила, подчертавам, тук нещата вече губят напълно контрол и възможността за реализиране на Трета световна война наистина е на прага и чука. Аз мисля, че аз не съм военен експерт, но следейки новините, да кажем добър вечер на Теца на Фарфори. Ти си любовен експерт, това го знаеме. Всички знаем, че аз съм любовен експерт и по-малко съм, но съм наблюдаващ и съм много заинтригован и интересува се от събитията, които ни заобикалят. Аз мисля, че Китай може би ще даде думата, защото Китай само с нейните войски може да се изправи срещу два такива пакта като НАТО, ОТАН или Бутан, Пропан. Но ето това е нашето пошло на българите незаинтересованост. Няма заинтересованост. Ако погледнеш TikTok, тази тема никъде не върви така силно, да светът да бъде, при нас българите да бъдем просто притеснени, да бъдем оплашени, ако трябва. Да, много е наистина много грозно. Аз това щях да кажа, но не исках да го поручавам. Лайфът големи хора с възможности, с ресурси в момента се занимават с кой на кой какво бил гифнел и кой на кой бил обидил. Не се замислят, че утре
всичко това може да бъде парализирано. Казвам съвсем ясно парализирано, защото голяма част от Световната банка няма да работи в този момент. Голяма част от суисовете могат да бъдат блокирани и няма да може да се хвърлят гифтове. Това ще бъде последното нещо, за което ще мислите, според мене. По-скоро ще държиме в ръката си шепа диаманти или шепа злато, с което се опитваме да търгуваме диамант срещу сандвич. Така могат да се случат нещата, да знаете.